Как възкръснах от пепелта своето самочувствие като жена? След едно травматично преживяване в живота ми, моят външен вид много се промени. Промени се много силно и възприятието ми като жена. В един момент аз се усетих, че напълно съм забравила за своята женска същност. Първото нещо, което направих, беше всеки път, като се погледна в огледалото, да извикам себе си усещането за стойност на жена. Второто нещо, което направих, беше, вървейки си по улицата, да влизам в ролята на готина мацка, имайки походка на готина мацка, имайки излъчване на готина мацка. Тук залогът за успех беше забавлението. Аз приех всичко като на майтап. Това беше именно онази щипка вълшебен прах, която ми гарантира успеха. Ето ги резултатите. След 2 години на ежедневно постоянство аз постигнах желаното самочувствие. Постигнах мотивация да разкарам своята пристрастеност към захар и да започна да се храня по-здравословно и в крайна сметка отслабнах с цели 17 кг.